шоу, Бистар шоу. Защо съчетава изпълнение на китаристи, оперни певци, пиано, както и много красиво шоу на трубати. След което всеки от вас ще има възможност да се справи много сесия на сцената. Професионална. И нека петък вечер да се превърне в една хубава вечер за всички нас, за което ние от крайно много ще се постараем, да се надяваме да останете доволни. Нека да го направим заедно.